Отново сте в предаването Извън шаблона, за съжаление в неговата трета последна част, защото тук е нашия гостенин, анализатора, доцент Валентин Вацев. Продължете, колега Вацев. Просто още един детайл към картината, към световната картина на неотруцкизма, който днес предпочита да го наричат по друг начин. Глобализацията води към война. Колкото повече се засилват противоречията на глобализма, толкова по-вероятно става война. Какви са тия противоречия на глобализма? Обективният ход на развитието на глобализацията създава точно обратното. Локализацията на глобализма. Естествено, това е и хегелианство. Това е банална диалектика, такава, да, която не изненадва никого. Борба на противоположностите, реакция. Има глобализъм и локализъм. Те взаимно се прикритат. Да, да. Светът се превръща в един сбор, почти механичен сбор между различни кластери. Света се кластеризира. Напукна идеологията на глобализма за универсалното развитие. Нищо подобно няма. Има ленинския принцип, който тук побеждава. Принципа на неравномерността на икономическото развитие. Само да ви попитам, как да побеждава глобализацията, когато човек отиде в една европейска столица и когато погледне премиера на Великобритания, където е на 6 големи града, аз съм убеден, че глобализма побеждава. Не. Като се движите по магистралите на Европа, вие не виждате европейци. Вие виждате нещо като от междузвездни войни смеси от хора, така че вече... Ето това е голямо противоречие на глобалността и... Защото едно не е ли тези... част от глобализацията, миграция? Това е резултат. Аз мисля, че е средство, който елита го използва, за да наложи глобализацията. Така или иначе, глобализацията е в дълбока криза и се превръща в идеята за развитие на света по различни клъстерни вектори. Еди кой си клъстер живее на там. Има руски бандитски капитализъм, има индийски кастов капитализъм, има китайски много странен капитализъм. В Китай има капитализъм, разбира се, но той е... Капиталистическа много... държава. Има фирми, фирмени отношения, собственици на големи пари. Не само това. Има и още по-дълбоки причини. Китайците нарочно развиват китайския капитализъм, но той е с огромни, свръхмерни социализиращи функции. Така че в резултат на своя странен капитализъм Китай успя да превърне 400 милиона бедни китайци, умиращи от глад, в 400 милиона средна класа на Китай. Аз не знам да ви казах, но моето мнение е, че най-добрата социална политика е умерено дясната. Това не е политиката. Аз съм го чувал това. И по принцип... Има такава теория, да, знам. Да, и аз съм пен на тази теория, ще ви кажа, ако поскъпне електроенергията, но, да, получават бедните, които помощи, получават помощи, разбира се, богатите грабят най-много, получават фирми и извършват с евросредства големи злоуми, кражби, така да го кажа, и средната класа изтънява. Средната класа иска един здрав, умерен, леко десен капитализъм, за да съществува това най-добре. Средната класа иска на различни места, различни неща. Мисля, че иска, ето, в Москва. Аржентинската средна класа, например, искаше диктатура и аржентинският Пиночет и ме предложи. В Аржентина, преди да убият средната класа на Аржентина, тя искаше диктатура. Ехто, по принцип, на моменти човекът... Зависи от национално-културните особености, от спецификата на историческата култура. Точно ли нивото на обществено-економическото развитие, от ситуацията в страната, разбира се, хората си е ясно повече. Вижте, вие, аз разбирам и не искам да споря, но вие все някак си стоите на позициите на прогреса. И това е лявата идея за прогреса. Аз съм по-скоро с Шпенглер. Mm-hmm. За Шпенглер прогреса е нещо съвсем различно. И до сега в света витае Марксовата идея за прогреса като увеличаване на материалните блага, като оптимизация, модернизация на националните икономики. Трансхуманизма. Най-вероятно идеята за прогрес ще премине в идеята за трансхуманизъм. Аз за това вече пиша. Но въпросът е какво идва след трансхуманизма. Работата е там, че аз съм възпрепятстван да генерализирам. Аз накъдето погледна, виждам войната, която е вече на хоризонта. А да превключим... Войната не разрешава да се генерализира и да се пишат тежки прогнози.
можем само да говорим от днеска до другия ден. Така е, вие сте силен в глобалните прогнози. Всички ваши глобални прогнози се сбъдват. Общо взето да, се сбъдват. Краткосрочните да. Не се сбъдват. Нека да предположим темата. Това са предположения. Кога ще свърши войната в Украина? Значи, нека кратките прогнози са много трудни. Глобалните са по-лесни. В физиката е така. Нека да минем на ситуацията в България. Политическата криза. И вие казахте, че имаме вече и прогресистски партии. Това не е партия. Стартъп, актьор или продължаваме промяната. ПП не е партия изобщо. Кризата в съдебната система, която е, нали, в правосъдната система. И виждаме кризи във всички сфери. При нас ситуацията е в някаква революция. Властта се търкаля на улицата, както казват. Чакайте. Това го чувам аз от Андрей Райчев непрекъснато. И всеки път се уверявам, че не е вярно. Аз не го гледам, Андрей Райчев, извинявайте. Да, но това е негово откритие. Това е ярка, хубава, ярка фраза. Мисля, че тя е взета от историята на октомврийската революция. Точно така е, да. Така, оттам я взех. Интуицията ми говори това. В България има управленска криза преди всичко и най-важната, най-фаталната и най... Аз не знам как може да се преодолее. И това е кризата в структурите на представителство. Вижте, в България 60% от хората не гласуват. Значи трябва да не ми се говори за демокрация при това положение. Ако 60% от електората отказва да участва в играта по легитимиране на властните структури, няма демокрация. А има ли смисъл да гласуват? Имат ли избор? А това е техния въпрос. Те имат право да попитат и когато им се каже, че реален избор май няма, те си казват, ами тогава гледайте си работата. Аз ще си живея в задния двор с чушкопека и с съседа ще си пием ракията, а вие правете революции. 60% от българите не вярват в самата процедура, от която се очаква чрез пускане на бюлетини в някакви кутии или чрез копчета на някаква машина, да се изработи нов жизнеспособен политически модел. Прави ли са, господин Вацев? За мое огромно съжаление, днес те са прави. Но аз се успокоявам, ако мога да предвидя следващия въпрос, на къде води това. В България големите неща стават след военни загуби. След загубата в Първата световна война, след серия от преврати в междувоенния период, след загубата във Втората световна война. Ние загубихме и Третата студена световна война. Вчера четох в някакъв сайт, че един активист на ПП казал, ако трябва кръв ще пуснеме, но няма да разрешиме този път България да бъде на неправилната страна на Желязната завеса. Като децата, те си играят на стражари и апаши. Напротив, тука, да, и това го има, но тук има нещо по-интересно. Това са хора, които без да знаят кой е Троцки, без да са учували, те носят логиката на глобалната революция. Ако не става с гласуване, с кръв ще го постигнем. Историята е като река, която си пробива път. Като се успокоят нещата, ще гласуваме. А сега ще ви колим. Нищо, че сме малцинство. Според Троцки, прогреса се осигурява от дейността на свръхмотивирани малцинства. Пролетарията е малцинство, но той знае верния път и затова той овладява властта с каквито трябва средства. Силови също. В България главният проблем е на нерепрезентативността на политическата класа. Хората отказват да гласуват доверие на тази група хора, които днеска си играят на политики и правителство. Това са актьори, вие казахте така. На тях има режисьори. Аз бих приел актьорството, но това е лошо актьорство. Това е несръчно актьорство. Той разсъждава така. Ако аз не изиграя тая лоша роля, която е загуба на родината, няма как. Друг ще изиграе. Да, това го чух наскоро. Извинявайте. Да. Да, не се извинявайте. Това го чух, което казахте тук, що го чух от един функционер на ПП. А един трети използва страниците на Вестник 24 часа да обясни, че за България не е изгодно България да е суверенна, че по-добре е да не сме суверенни. Казва го човек. Да ви попитам нещо. Аз така работя в учреждение, има хора, които са интелигентни. Нямам право да го визирам това учреждение. Те казват, ако сме под някаква чужда шапка, тези неща с правосъдната система,
които се случват, няма да се случат. Даже в Османската империя да бяхме, там правосъдието повече работи. А мен ме интересува това правосъдие, да не ми вземат колата, да не ми вземат жилището, да не ми вземат фирмата. Това е добре, аз разбирам, но тук става дума не за шапка, а за суверенитет. Аз съм убеден, че на ПП нали, не мислят това. Не, с тях нямам спор. Нали. Те се появиха вчера, утре ще изчезнат. Става дума за менталитета на българските политически мислищи хора. Значи, суверенитета не е шапка. Нали, ако до шапки, ако трябва да направим връзка между формата на шапката и начина на живот, не е голям проблем. Сега някак ще се оправим. Суверенитета е нужен според класически буржуазни теории. И аз съм вярвам. Суверенитета е необходим, за да има самостоятелно и ефективно развитие. Суверенитета е условие за развитие. Така. Аз не знам страна, която е губила суверенитета си и да е живеела добре, пълноценно, успешно в историята. Значи, когато са били големите битки за суверенитет в Европа през 19 и 20 век, в края на краища това е било битка за развитието на страната. Иначе суверенитета, ако не е свързан с развитието, не е интересен. Това е значка на ревера. Не, защо да е значка? Ето, примерно, има сам нива... по себе си суверенитета не е важен. Той е важен като условие за развитие. Първо, аз искам да съм суверенна личност. Второто нещо, моето семейство трябва да е суверенно, да живее отделно, не някъде. Трето нещо е, нали, нашата държава да е суверенна и другото нещо, Европа да е суверенна. Дългинният мотив е, е възможностите за развитие. Без суверенитет развитието почва да се върти в кръг, т.е. няма развитие. Няма развитие. Историята става циклична. Има и такива държави. Например, Мавритания е такава. Те не са суверенни. Има доста африкански страни, които... Какъв суверенитет, Боже мой, в Буркина Фасо? Какъв суверенитет? Суверенитет е инструмент на историята, за да се развива обществото. И морално, и физически, и като семейство. Нека се върнем пак на политиците. Извинявайте, че няма време. Добре. Значи и за политическия модел. Освен за ПП, за другите партии, според мен няма за кой да гласуват хората. Не може да се предложи нещо друго. Ако се предложи нещо, то е фалшиво. Както казват германците, политиката е като кремирша. Не знаеш какво има вътре. Видяхте последната лъжа, че изборите, предимно хората, които гласуват, едните гласуваха против Продължаваме промяната, против това, което се случи за няколко месеца 15 милиарда дълг, че им се обезцениха спестяванията половина. Другите гласуваха против Бойко Борисов. Да, никой не е отишъл да гласува за. Хората гласуват винаги против. Никой не. И в България при това задкулисие може и да има, при нашото задкулисие, нашите олигарси, да се появи нормален политически проект. В България няма партия, която да се бори за свободата на развитието на страната. Нито икономическа свобода, нито културно-политическа, но такава е цялата ни политическа класа. Тя е наследник на онези събития от 90-те години. ГЕРБ е духовен идейно-политически наследник на СДС. БСП е наследник на БКП. Тоест, тук историята не е спирала, а има по-скоро скрити механизми на приемственост от едното към другото. България няма субективни сили за партия на развитието, каквато трябва. Аз развих миналата година една много скандална теза. В смисъл, че много ме ругаха, че в България няма национална буржуазия, която да изгради концепция за суверенитет. Ако някой каже как да се направи национална буржуазия, която може да бъде обвинена в каквото си поискате, но в национално предателство, тя не може да бъде обвинявана. Аз мога да ви кажа много просто. Национална буржуазия трябва да се изкорени фалшивата буржуазия, която от милиционери, от партийна номенклатура и спортисти, хора, които приватизираха предприятията, между могат да ги управляват. И на тяхно място да има съдебна система, която да позволи... Това е българската политическа класа. Това е политическата класа на България, която живее с вътрешни къвги, но тя е хомогенна и достатъчно единна срещу всички опити. Като океана Соларис събира се, когато има запаха. Да, Соларис е добър пример. Да. Точно за това нещо. Тази политическа класа не може да бъде махната. Значи, тук има парадокс. Те не може да бъде махната без насилие, а на мен насилието ми е противно. Аз исторически знам какво е насилие, но в България нямаме нужда точно сега от насилие. Махането на тая класа може да дойде само като резултат от катастрофа на България в някаква много голяма игра с голям залог. Значи, ако България загуби и тази война, в която участва,
Защото нали, ние, Божем, вече ще участваме във война. Ако загубиме тази война, политическата класа ще катастрофира. А друг метод не виждам. Господин Вацев, един кратък въпрос. Нашите партньори, които са новите западни партньори, аз смятам, че България беше като продадено животно, като добитък от съветската сфера, беше прехвърлена с повода с юара в американската сфера. Абсолютно нека, правилно. Да, нека да ви задам този въпрос. Така че ние нямаме право на избор. Избор е, че сме продадени. Но другото нещо е, че нашите нови партньори, аз ще цитирам Пардио ли беше ли преди него посланика, каза за ГЕРБ. Тези момчета имат много зависимости и това е добре за нас, че можем да ги бутаме в правилната посока. Може да го каже и неговия противник на Пардио. Значи, аз считам, че за всичките политици ние виждаме зависимостите в съдебната система, продължаваме промяната. Не, някои имат ментални, други интелектуални, трети криминални зависимости. Като човек е жив, той се зависи от нещо. Въпросът е да не зависи по срамен, скандален, криминален така начин. Добре. Значи, освен Вашингтонския консенсус, който, както знаете, регулира икономически отношения, има и нещо като московски консенсус между Съединените щати и хората на Елсин и на Горбачов. Той се свежда до това, че Русия се отказва от своите геополитически завоевания във Втората световна война. Русия се изтегля от целия социалистически лагер. Русия не се интересува от България в частност. Ние не знаем какво е това България, казват. В замяна на това пък ние искаме, ние ви предаваме геополитическата си територия и нямаме, вече се отказваме от правото на зона на контрол. Русия преди Путин имаше зона на контрол и сега се опитва да я възстанови отново. От своя страна ние очакваме вие да не възразявате на икономическия разцвет на отношенията между Русия и бившите социалистически страни. Ние искаме да присъстваме икономически, а политически присъствайте вие, ако искате. Тоест Америка и Русия си поделиха Източна Европа и Централна Азия. Най-вече България. Защото да, при нас финансите са руски, банките са руски. Да, но не най-вече. Значи, същото аз казвам, че е на много други места. Да, и в България е така. България е много повече от Чехия, от Унгария, от други. Не е ли така? При нас руското присъствие в бизнеса, в олигарсите... Московският консенсус продължава да работи в България. От Москва очакват руско-българските икономически отношения да бъдат невъзпрепятствани, да бъдат ефективни и успешни. От своя страна те са съгласни. Те бяха съгласни, защото аз говоря за неща в минало време. Днес вече не е така. Те бяха съгласни да Америка да получи цялостния културно-политически, управленски и геополитически контрол върху бившите социалистически. Тоест, ние направихме Трампа. Ние ви даваме да управлявате политически и културно-политически бившите соцстрани, а вие няма да ни пречите ние да търгуваме с тия бивши соцстрани. Ние ще бъдем капиталисти като вас. Всичко това се провали в... Окончателно се провали 2008 година. 2007 или 2008 година, когато стана ясно, че руската нова буржуазия не желая да живее по този начин. Най-големият успех е връщането на Газпром като държавна компания. И втори опит беше тук, гонихме Лукойл и това притискане към Лукойл. Путин искаше да го прибере в Роснефт. Дайте да не зависим от нашето желателно мислене. Аз продължавам да смятам, че Газпром е държава в държавата. Само, че тогава те крадяха с две ръце изпълни шепи. Сега се присвоява по-елегантно някак, но Газпром, заедно с руската олигархия, са от другия полюс срещу руския промишлен капитал, срещу силовики и красния директора. Тоест дълбоката класово-историческа природа на конфликта е тази. Индустриалният капитал дойде на власт през Путин, срещу него се воюва жестоко, безмилостно и ние не знаем как ще завърши тази руска война. Просто в Русия в момента продължава да решават въпроса за властта и ако вие знаете, запазете си вашето знание, но аз официално признавам, че не знам как ще завърши тази война. Това е края на предаването извън на шаблона по телевизия СКАТ. Останете с централната емисия новина телевизия СКАТ. От нас приятна вечер.